Ти сега на къде отиваш? Надолу има един хом. Откъде знаеш, бе? А? Откъде знаеш? Аре, фърли ми на дъма, моля се, брато. Опа, сори, Боби. Мъга, бе! Сори, аре, моля се, фърли ми на дъма, бе, човек. Стига, бе, не си доближавай! За подкаст правих си едно дъма. Ма не, Няма да ти казвам, бе! Ти слушай хора малко. Чакай, Боби, че съм в комба. Че имаме цели. аз не така, че сме бедни и нямаме нищо. Боби, аз имах и малко. Чакай, ще ти направи на теб място. То се използва само за пушваща команда. Чакай, Боби, леко да не ти щупи под краката. То тук има бедрок. Бедрок хоми или бедрок? Еми, бедрок е хома. Донесете на него. Чакай да видя дали има. Ама дай дърво, ще ти направя, дай дърво, ще ти направя. Той е вътре. Не съм вътре. Бе, що ме биеш, бе? Я ти ми се заменя. Стига, бе!